Я. Сестра, този крак расте. Чувстваш ли го? Алелуя. Видя ли го колко порасна? А? Видя ли колко порасна този крак? Знаеш ли го ти това нещо? Гледай, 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 гледай. Гледай колко порасна този крак, гледай. Сега другия започва да расте, гледай. Гледай. Стана по-дълъг. Виж ли го? Виж колко по-дълъг. Сега другия започва да расте. Какво става с твоите крака? Бог изцели това момиче, брати и сестри. Помазание му е отклонение, защото аз бях на краката и разкът. Алелуя! Двата крака бяха изравнени. Бог наистина прави чудеса между нас. Алелуя! Този, който не може в тебе, му заповядвам в името на Исус. Нека да се молим, нека да затворим очи. Алелуя! О, Санто! Espíritu maligno, te mandamos en el nombre de Jesucristo fuera de ella, que la maldición será rota a través de la sangre de Jesucristo, toda maldición rota en el nombre de Jesús. Gracias, Señor. El fuego del Espíritu Santo sobre ella, el fuego del Espíritu Santo. Болка неща. Изрезали се ребрата тук. Я? Кога си излезли? Какво излезли? Да се прибрал сега. Я майката да дойде тук. Ти майка ли си? Я да пипни да видиш има ли програма, че тя нещо нищо не мога да каже. Да. Слава на Бога, Бог избери това момиче! Ребрата вече са навътре. Слава на Бога! Какво да кажем сега, слава на Бога? Нещо стане с теб, Яна, още малко ти нещо, още не си сигурна на мен. Още не може да разбере какво става. В името на Исус, този дух на немощ, болест, този дух, който носи проклятието в твой живот, заповядваме му в името на Исус. Излез от нея и не се връщи вече в нея. Ту е спирито. Е енфермедат. Fuera de ella en el nombre de Jesucristo. Gracias. ¿Qué pasa? ¿Qué se pasa? ¿Puedes hablar de nuevo? ¿На български или на испански? Не. На испански не знаеш? Не. Я кажа на испански. Какво става с тебе? Карали се бъде. Карали се. Ребрата, на испански тя ще го кажа. Дай ми спан на български тогава. Правим усет. Ребрата. Ребрата ти се отрега. Мими, я тела ти, че не е прилично. Ами аз не снимам. Да. Майката да дойде. Майката, пак да пипне, че не е прилично да пипам аз тук. Майката ще каже най-добре. Коста? Аз ги усещих от че първият път, но тя ми казва се, че не. И сега, мисля, че... Там ли са? Тук са и ребрата, обаче преди бяха много излезнали. А сега вече не са излезнали. Слава на Бога! Gloria a ti, Padre Santo. Dios acaba de sanar esta niña, porque sus huesos estaban fuertes.
fuera de su sitio porque sus piernas estaban más cortas, pero ahora está bien, gloria a Dios, aleluya. Ти си майката на онова момиченце, дето, дето Господ му удължи краката, нали? Да. И какво стана сега с гръбнака? Той е бил крив, така ли? И преди като се наведеше надолу и се виждаше буквата ЕСЕ. Така. И сега вече гръбначният стълб е правен. Гръбначният стълб е изправен. А преди беше крив. Да. Значи не само удължаване на крака, а изправяне на гръбначен стълб. Изправяне на гръбначен стълб и ребрата и отпред бяха изпръкнали така напред. Сега вече са се наместили си на място. Слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. Момичето, което беше с един крак, беше по-късно. Моля за внимание. Искам да ви кажа, че преди като се навеждаше при самите прегледи при докторката я караше да се наведе и гърба й беше на буквата ЕСЕ, т.е. гръбначния стълб. Сега благодаря на Бог, че след молитвата, като я накарах да се наведе, да видим дали гърба й продължава да е по същия начин, слава на Бога, Боряна вече е добре. Слава на Бога! Значи гръбнака вече не е на ЕСЕ, е прав. А ребрата? Ребрата са си на мястото. Преди беха извъргнали така напред, да плуската и чак стоеше малко по-повдигна. Исус Христос върши чудеса и днешното ни обича. Амин. Слава да бъде на Господа Исуса. Благодаря много за това свидетелство. Помня ви много,